дебата. Знам, че има много хора, които отправят критики. Да, критики винаги могат да се намерят. Литература, който има сърце, който иска да преподаде основните християнски нравствени ценности в училище. Има тази възможност. Надя Данасова и неговите боляри. на централата. Спомен в това. Колко много мотивация има в New Religion на Vivi и Faithless. Здравейте, това е Радио Enjoy, твоя ден, твоята музика. Аз съм Ники и следващите няколко часа са запазени за срещата ни тук. Сигурна съм, че днес сте пътували в много посоки, може да е само мислено. Надявам се обаче да не сте... Ποτέ δεν ήξερνα, με χύνησε